60 години не съм забравил един етюд, който те разиграват, студентите. Етюдът е как по време на гражданската война един ранен болшевик и го среща един белогвардеец, намира в храстите един ранен болшевик и вместо да го убие, го качва на гръб и го изнася на безопасно място. След няколко дни, примерно, обратно, раняват белогвардееца и болшевика вече се е възстановил, го вижда. И Сергей Герасимов пита студентите: какво сега ще направи болшевика? Те казват: и сега ще го спаси, тъй като белогвардееца веднъж го е спасявал, сега нашия човек ще го спаси. Сергей Герасимов казва: не, червеноармееца трябва да го убие, защото той е класов враг. А класовата борба е над морала. Това го казва съветски интелектуалец. Че морала е под идеологията. Това няма да го забравя. Това може би обяснява много неща и през следващите години.